Има един квартал, което постоянно изкача в коментарите. И това е Гъргарен, което е на северо-източния край на нашия град. Води се най-тихия, защото няма много трафик. Това е сателитна картина. Имаш предвид, че всичко това е Смирнински. И всичко това е Кичука. И Гъргарен е някакъв идибиди квартал. Води се административна зона, район Северен. Един и същ район, както Каршака. И всичко останало, за което ти трябва мост да стигнеш от центъра. Е така е изглеждал пешеходния мост преди повече от 100 години. Докато Каршака е бил населено за векове, Гъргарен е била горе-долу празна. И ако ви интересува време от преди 100 години, по-информативно ще е да изгледате клипа за Каршака, линк в описанието. Земята, върху която сега е квартал Гъргарен, е вероятно било именията на богатите търговци с дюкяни в Каршака, но са имали огромни дворове, така че не са били много. И като дойдоха комунистите, нали... Нови заводи, нови работници, няма къде да ги сложат. Построиха панелки и са го кръсили квартала на най-голямата звезда на времето. А да подкрием малко повече за този пич. Космонавт номер 1 излита от космодрома Байконур. Корабът Восток прави една обиколка на Земята, която продължава 108 минути. Мълниеносно новината обикаля целия свят. Гагарин е посрещнат тържествено в Москва. Аз и до някъде се съмнявам, че дори Ед Ширан ще получи такова посрещане. Милиони очакват да чуят първите думи на героя на Съветския съюз. Сигурно руснаците ги спазват тези думи до ден днешен. Здравствуй, мир во всем мире! Окей, нещо друго. Това е било времената, като да си бил астронавт или космонавт, whatever. Технически полет завершен. Да, като да станеш рок-звезда. Самочувствие отличное. Но ясно, че ще има добро самочувствие. През май 61-ва Гагарин пристига у нас. В момента има хора в космоса, кои са те, не знаем. Булевардите на София са препълнени. Хора по балконите, по покривите на автобусите. Хиляди приветстват първия в космоса, който преминава в откритата лимузина, заедно с Живков. Сигурно тези години след е казано, е правил най-якия кекс в живота си. Тържествено бучи мотора. Настава дълго чакан час. Човек-звезда кръжи в простора. Гагарин слиза между нас. Баба Иванка, колко сладко си спомня. О, душичка. Кът ги гледам всичките колко са загорели към него. Как и Тодор Живков го набара. Сладур. Раз българите, не се необичайно щастлив ден и извършихте в името на... Басъм от трепери! Ако Илон Маск дойде в България, така ще държи Васил Терзиев. Историята на съдбата е, че точно човека, който първо излетял в космоса, е загинал само 7 години по-късно в самолетна катастрофа. Самочувствие отлично! Което реално е урок за всички за самочувствие. Причината за ей тази мозайка, която седи точно до кръговото на панаира, посветена точно на господин Гъргарен. И доста правилно художника го е асоциирал с Икарус от гръцката митология. Интересно как тази част на града не се е разраснала чак толкова много, колкото южната и западната част. И до ден днешен си останал основно жилищна зона, без много предприятия, без заведения. Въпреки това пак имат проблем с паркирането. Така че ако дигате много шум, хората ще ви кажат.